Здравейте, приятели! Аз съм Васил Стоянов от Бета Трейдер. Това е кратък обзор за случващото се на Форекс пазара. Преди да започнем, искам да ви поканя на безплатния ми вебинар в Active Trades тази сряда 18:30. Темата е една от най-важните, причини, поради която хората не успяват да постигнат успех в световните финансови пазари, а именно отношението към парите. Може да се регистрирате от страница обучение, вебинари, страницата на Active Trades. Така че ще се радвам да ви видя сред участниците. Сега започваме с евро-долар. Дневна графика, тук тренд остава възходящ, въпреки че имаше опит да бъде пробито това важно ниво. Все още не е направено, но виждаме няма и по-голяма корекция под средната линия на Боринджер, така че тренд остава възходящ. Имаме едно важно отбелязано ниво, ето тук малко под него виждаме колебанията, което показва, че то наистина има такава важна стойност. Другото, което трябва да внимаваме, силна дивергенция с MACD хистограм. Това показва, че биковете отслабват, така че трябва да сме внимателни с дългите позиции. Долар и иена. Тук цената направи по-дълбока корекция, затвори над средната линия на Боллинджер, но виждаме, че след това няма продължаване. Възходящо това ниво от подкрепа стана съпротива, затова съм го отбелязал и с червен цвят. И ако цената се двори пак по средната линия на Боллинджер, тренда си остава нисходящ. Ако мине и затвори над това ниво, ще обявя този тренд официално за приключил и ще очаквам поне някаква странична корекция се развие. Паунд долар, тук тренд остава възходящ, подобно на евро долар, виждаме опит да бъде пробито това ниво, все още не успешен, но пък и цената се задържа над горната линия на построения канал и даже намери подкрепа над нея. Сега ако имаме затваряне по средната линия на Боллинджер и под това ниво, само да го отбележа, ще имаме по-нисък връх, по-ниско дъно, така че това ниво е доста важно, трябва да следиме цената, дали ще мине под него. То е малко под кръгото от 1.40. Така че тренд остава тук възходящ, но важно ниво, което трябва да следим. Австрийски щатски долар, тук корекцията беше най-силна при основните валутни двойки. Имаме двоен връх, който се вижда най-добре на седмична графика, виждаме. Двоен връх. Цената мина леко над него, след това направи голяма корекция. Все още нямаме затварен под долната линия на Боллинджер, за да обявиме, че започва нисходящо движение. Но другото, което трябва да погледнем, е, че това ниво от подкрепа, от съпротива, извинявам се, виждаме няколко пъти, за сега действа като подкрепа, така че все още е рано да кажем, че целият тренд е приключил, по-скоро започва някаква корекция. Ако видим затворене под долната линия на Боллинджер, може да обявим начало на нисходящо движение. Сега за сега тече някаква корекция, още е рано да кажем каква форма ще придобие. Новозеландски US долар. Тук пак имаме двоен връх, само че по-краткосрочно направен. Цената не може да преодолее това важно ниво, което отбелязахме в предишните анализи, но пък и не може да затвори под първото ниво на подкрепа. Така че сега за сега се развива някаква корекция, защото има затваряне под средната линия на Боллинджер, някаква странична корекция се развива и трябва да изчакаме да видим каква ще е следващата посока. Тя ще бъде показана с затваряне над горната или под долната линия на Боллинджер. US долар, канадски долар. Тук минали предишните анализи казах, че очаквам по-скоро това да е фалшив пробив. Цената продължи малко по-надолу, направи ново дъно, но след това голяма свещ в петък затваря над средната линия на Боллинджер и това движение по-скоро е приключило за мене. Все още е рано да кажем, че започва възходящо движение, така че поне някаква корекция започва. Ако цената пробие и затвори под последното дъно, този тренд по-скоро би се подновил, но още е рано да говорим за това. Сега трябва да видим как ще се развие ситуацията с това покачване и дали ще последва продължение след него, защото беше формирано заради новините в петък.
И ако имаме последващо движение, може да очакваме така развитие при тази валута. Продължаваме с долар швейцарски франк. Тук нисходящото движение си е остало в сила и тренд остава нисходящ, няма силни дивергенции. Цената достигна до първото важно ниво на подкрепа, което отбелязахме миналите анализи. Предстои да видим как ще реагира на по-силните нива, които са малко по-низко разположени. Златото започва корекция, направи по-низко дъно, по-нисък връх, затвори под средната линия на Боринджер, така че тук започва да тече корекция. Каква ще е тя? Не искам да гадаем дали ще е странична или по-дълбока. Също трябва да следиме тази корекция, дали ще пресне в нисходящото движение с затваряне под долната линия на Боринджер. Но този тренд, който говорихме, че е към края си миналия път, според мен вече приключи. DAX 30, германски индекс, това, което говорихме, че обикновено, когато имаме фалшив пробив на горната, на една от двете граници, в случая горната граница на този рейндж, обикновено цената ходи до другата граница. Виждаме, че това стана, даже затваряне под него, под тази важно, това важно ниво на подкрепа, затваряне под формирания чук. Ето тук, това е много важно, защото прави невалиден и големите червени свещи, които имаме. Така че и затваряне под долната линия на Боринджер, така че тук започва нисходящо движение. Потвърждение ще, сега виждаме, че тече корекция, потвърждение ще, ако цената стигне до това важно ниво и то от подкрепа стане съпротива, но тук започва нисходящо движение. Корекция силна и при щатските индекси S&P 500 виждаме затваряне под средната линия на Боринджер, така волатилно движение, което не сме виждали за това цялото покачване. Това не трябва да ни притеснява, това е нещо нормално, което се случва при такива силни и постепенни и продължителни покачвания. Цената не е затворила под средната, под долната линия на Боринджер, така че ще изчакаме да видим как се развие тази ситуация, но за сега има прекъсване на този продължителен възходящ тренд, защото цената затвори под средната линия на Боринджер. Преминаваме към криптовалутите. Тук биткоин достигна на таргета, който бях определил, но за сега няма сериозни индикации, че тук ще имаме дъно, че текущото дъно ще остане в сила. Имаме колебания, разбира се, виждаме ги клинообразната форма, което приема цената, движението на 1 час. Имаме така активиране на купувачите около тези нива. Веднъж, втори път обаче имаме затваряне под тях преди няколко часа, така че поне за сега нямаме формирано дъно дори на по-малки графики. Вероятно това движение ще си продължи нисходящо движение. И моят таргет ще бъде подминат, но това е в рамките на нормалното. Все пак виждаме, че цената има така още сила да ходи нисходяща посока. Етериум, опити да пробие долната линия на Боринджер и важното ниво, което имахме предишното дъно, ето тук, все още неуспешен. Цената се намира в широко странично движение, защото се колебае между двете, дори без докосване тук, разбира се, но между двете линии на Боринджер в широк диапазон, така че широко странично движение. Затваряне под долната линия и под това важно ниво ще покаже, че започва нисходящо движение и тук. Лайткоин, тук ситуацията така е най... Трендът нисходящ е най-силен. Виждаме все по-низки дъна и тренд остава нисходящ, опити да се формира дъно. Все още за мен, независимо че има силно покачване, опити това ниво от подкрепа, от съпротив да стане подкрепа, има такива опити, но докато цената при биткоин не намери дъно, съм по-склонен да вярвам, че и тук няма да бъде намерено такова. Последно ще разгледаме Ripple, нисходящия тренд остава и при него, нямаме формирано дъно, въпреки опитите, виждаме активиране в петък, активиране на биковете.
за формирането на ето тази свещ с голяма долна сянка, но това не е достатъчно, тя не е достатъчно силна, не е на някакво по-важно ниво, да, малко под предишно важно ниво, но не е точно на него, нямаме и така потвърждение за сега, защото цената отвори с гап и вероятно ще опита да тества последното важно дъно на 0,6234. Така че тренда остава нисходящ при всички криптовалути с изключение на Етериума, който е в широко странично движение. Това беше кратки анализ. Надявам се да ви е полезен. Надявам се да ви е харесал. Ако търгувате, търгувайте отговорно.